Бе, няма да вземете пари, бе, види, разбрахте ли, бе? Няма да стане вашата, бе. Искам всички българи да видят какво ви очаква, ако тая измет, дето и в парламента сега, тези 230 буклука, гласувате за тях. Ще ви съсипят. Ще ви съсипят. Пред очите ви показвам какво се случва и знаете ли колко народ са разплакали? Те са. Само трябва да се разбере съдията. Аз се казвам, бе, аз какво да си измисля? Те никой не те предупреждава, бе. Аз сега за тъс обавица, да, не знам точно кой е написала. Аз не знам какво са написали. Тя мога да каже, че съм я спала при тях, да е нещо да е изнасилвам. Знам ли? И съдийката е подписала, изпраскали са ма 9900 евра, 20 000 лева. И той за онои. И вещите ми да ги пазя. Вие представяте ли си какви нагледци, бе? Вие представяте за какви добитъци става въпрос, бе? Че се итата? Тя да си пазя вещите. Ми, какво си ми описала ти, бе? Ти идва ли да ми опишеш нещо? А? Какво описа ти? Кои вещи да пазя? Долу сега ще ли да пазя? Какво да пазя? Вие представяте ли си? Ти го получиш ти, дет ма гледаш.